Ако нещо се случва, просто обърнете към човека с жилетка най-близо до вас. И мисля, че горе-долу е това. Много се радвам, че всички сме събрали днес за поредно година тук. За съжаление, но се радвам, че продължаваме да се борим. И ще давам думата на Надя от Националните организации да отвориш. Здравейте, мили хора! Благодарим ви, че сте тук на 25 ноември, Международния ден за борба с насилието над жени в този дъждов сняг и почти минусови температури, да кажем, както всяка година заедно, нито една повече и жени, живот, свобода. За да си спомним за Евгения, за Кристина, за Анита, за всички 20 жени, които от началото на 2023 са загубили живота си поради домашно и джендерно насилие в страната ни. За всички онези, които понесоха системен психически тормоз, преследване и контрол, удари и нагрудци, нападения с ответки, брадви, макетни нощчета, които съдът разчети като лека телесна повреда. За всички нас, които излязохме на улицата в повече от 45 града в страната и в чужбина, за да покажем, че повече няма да търпим. За всички нас, които искаме да живеем живот без страх и насилие, в семейството, на улицата, на границата от институциите. Ние сме феминистки мобилизации, неформален феминичен колектив, активен от 2020 година, който се бори за социалното, икономическото и политическото равноправие и равнопоставеност. През юли и август тази година станахме свидетели на безпрецедентна вълна от протести, която беше породена от неефективното законодателство срещу джендерното и домашното насилие. От ширещото се беззаконие и корупционни практики в съдилищата на местно ниво, от тоталното неглижиране и абдикация на държавата от социалните функции, от речта на омразата и дискриминацията, дезинформационните атаки, сплашвания на обикновените хора и създаването на имагинерни врагове. Както и от дълбоко внедрените патриархални нагласи в институциите, образователната система и ежедневието ни. За всички тези симптоми на системните неравенства в страната ни и по-далеч, защото борбите ни са свързани. Ще чуете повече и в кратките речи, които ще споделим, преди да се отправим към нашето шествие. Докато тази година успяхме да стигнем до така дългоочакваните промени в Наказателния кодекс и в Закона за защита от домашното насилие, за пореден път обаче това се оказа горчива победа, тъй като отново лъвовете и плюс хората бяха целенасочено изключени от правото си да търсят закрила по силата на този закон, който експлицитно реферира само към взаимоотношенията между мъже и жени, и то само към онези, които са имали взаимоотношения с продължителност поне 60 дни, поради някаква неясна причина. Габи, която ще чуете днес тук, беше принудена да обяви гладна стачка, защото съдебната система отказа да актуализира документите ѝ за самоличност с цел вписване на нейните истински имена в женски род, упражнявайки институционално насилие върху нея и отказвайки да признае нейното съществуване като жена и майка, въпреки че тя стои до нас от път и кръв. Същевременно, войната срещу правата на всички жени и лъжата и хора в страната ни върви паралелно с ужасяващи войни и конфликти, на които не можем този ден да не дадем
трибуна, особено на гласове, които не чуваме често в медиите. От началото на октомври месец 7500 деца или 0,8% от населението на ивицата Газа загубиха живота си, докато 1,69 човешки същества бяха изселени от домовете си в следствие на израелските бомбардировки. Обявяваме се за перманентно прекратяване на огъня в Газа и срещу окупацията на Палестина, защото нашият феминизъм стои за всички хора, които се борят за независимост, свобода и мир от Украйна до Иран и до Афганистан. Тази година, на 25 ноември, отново ще излезем заедно по улиците на София, Пловдив, Варна, Велико Търново, за да покажем солидарност с всички момичета и жени, преживели или станали жертва на насилие. На този ден все още всяка трета жена на възраст 18-29 години в страната ни е била насилвана от настоящ или бивш партньор, а случаите на домашно насилие у нас са се увеличили с 60% за първите 8 месеца на годината. Докато чакаме ефективно законодателството и добрите практики в институциите, които с години ни обещават да станат реалност, ние продължаваме да усилваме гласовете на тези, които вече не са сред нас и да се свързваме с международната борба срещу насилието над жени. Настояваме Закон за защита от домашно насилие да защитава всяка жертва на домашно насилие без значение продължителността на връзката, тяхната раса, етническа принадлежност, възраст, увреждане, религия, народност, сексуална ориентация, икономически статут и други измерения. За незабавно прекратяване на институционално насилие над трансжените и ЛГБТ и плюс хората, което тази година им отне редица права, включително това да търсят защита от домашно насилие спрямо закона за защита от домашно насилие. Кризисни и консултативни центрове за пострадали от насилие във всяка една област в страната. В най-кратък срок да се изложат конкретни планове за това къде, колко на брой капацитет, заделени средства. Държавата да изпълнява и разшири поетия ангажимент за събирането и изготвянето на официална статистика за проблема с полово базираното насилие. Въвеждане на задължителни часове по сексуално образование в училищата, в училищната програма, като превантивна мярка срещу сексуален тормоз. Страната ни трябва да даде ясна заявка спрямо защитата на телесната автономност на подрастващите деца и млади хора. Въвеждане на дефиниции за фемицид, насилие, основано на пола и престъпления от омраза, извършени на основата на пола в наказателния кодекс. Правна рамка за адресиране на психологическото, економическото насилие и всички други форми на насилие срещу жени, които са отвъд физическото посегателство. Единственият вид насилие, основано на пола, разпознато от наказателното законодателство на България към момента. Искаме постоянна гласност на проблема и политики за превенция на насилието, не само наказания за вече извършените престъпления. Искаме справедливост, права и достоен живот за всяка една жена. Благодаря ви, че сте тук, за да покажете своята солидарност, че излязохте въпреки студа, въпреки всички задачи и трудности от ежедневието. Нито една повече и жени, живот, свобода! Нито една повече! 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 Добре, сега даваме думата на Габи, която прекара почти 2 седмици в гладна стачка. Моля за много силни аплодисменти. Здравейте! Здравейте!
две седмици имах много време да мисля тук на тези стълби. Но точно ние се борим. Борим се за права, борим се за достоинство, борим се за справедливост. Всъщност борим се ние да бъдем заедно. Борим се ние да се подкрепяме. Борим се ние да се обичаме и да се уважаваме. Борим се срещу едно насилие, което няма за цел просто да счупи нашите кости или да унищожи нашите права. Ние се борим за това ние да имаме достоинство и ние се борим за това ние да можем да съществуваме въобще. Изчезни! Вафакуло! Да, има насилие срещу мъже, абсолютно е вярно. В тази държава насилието, за съжаление, не е само срещу транс хора, не е само срещу гей хора, не е само срещу жени, не е само срещу млади или стари, то е срещу всички нас. Нашата държава се е постарала да създаде едни условия, които гарантират, че вече насилието е ценност. Те гарантират, че отнемайки нашето достоинство, ние ще се пречупим. Те гарантират, че винаги ще бъдем насилвани, най-вече от държавата. Ако някой дойде и ме пребие, това не е голям проблем. Но ако държавата каже, ти няма вече да можеш по какъвто и да начин да бъде защитен от това, ето това вече е проблем. Затова аз казвам така. Каквито и закони да прокарваме, ще продължи насилието. Каквито и мерки да взимаме, ще продължи насилието. Как да го спрем в такъв случай? Можем ли да го спрем? Не знам дали можем да го спрем, но това, което можем да направим, е да се подкрепяме и да бъдем заедно. Когато някой от вас стане свидетел на насилие, не си мълчете. Когато станете жертва на насилие, не си мълчете. Елате при мен. Погледнете човека до вас, стояте до него, при него и му кажете, помогни ми. И той ще ви помогне. Или тя ще ви помогне, те ще ви помогнат. Ние ще си помогнем взаимно и ще се справим с това насилие. Насилието е вкоренено в момента в нас. Във всеки един от нас, за съжаление, по една или друга причина, по един или друг начин. Ние трябва да се борим и с себе си, и с хората до нас, и с държавата. Защо? Защо е станало така? Защо се е стигнало до там, че нас ни насилват и ние искаме да насилваме обратно? Защото аз го чувствам. Чувствам го постоянно, когато някой започне да ме обижда, да ме унижава, да ме рита. Искам да му отвърна обратно, знам, че и вие чувствате това. Защо сме стигнали до там? Защо сме стигнали до там, да трябва да излизаме тук на протест, да казваме спрете насилието в Газа, в Израел, в Украйна, в Иран, в България? Какво точно сме изгубили или все още не сме осъзнали? Какво точно трябва да направим да се борим с това насилие? Колко закони ще са необходими? Колко умрели ще са необходими? Колко унижения ще е необходимо? Не, необходимо е само единствено да бъдем заедно. Нищо повече. Ние като народ, като жени, като хора, като човешки същества, само трябва да бъдем заедно. Само това ще ви кажа. И ще се преборим с това насилие. Аз дадох обещание, че от тук нататък с всички сили ще се боря да създам организации, които да гарантират, че най-малкото по правен път ние всички ще можем да търсим правата си и държавата ще ни защити от насилие. Но разбира се, тези права, те носят отговорност. Ние самите
да се защитаваме. Ние самите да бъдем заедно, да се пазим взаимно и да се борим активно с това насилие. Да проповядваме любов и взаимност, да проповядваме към всеки един насилник, че ние сме човешки същества. И ние сме достойни за уважение. Ние сме достойни да бъдем на този свят. И ние трябва да се борим за всяка душа. Не само за нашата, не само ние да бъдем защитени, всички хора, които искат да ни насилват, да разберат своята грешка и да бъдат част от нас отново. Ние няма да се преборим с насилие само като крещим срещу него, ние ще се преборим с насилие, като образоваме хората за това, да бъдем отново взаимни, да бъдем отново солидарни, да бъдем отново заедно. Благодаря ви. Я давам думата на Ида. Здравейте, съграждани! Искам съвсем накратко, без да губя много време, само с няколко думи да отбележа нещо, което за мен и за някои хора е очевидно, но не мисля, че е очевидно за всички. За това как причините, по които сме се събрали тук, са свързани. И насилието срещу хората, по която и да е линия, е свързано. Политическите движения, противници, съюзници и така нататък, които се борят за която и да е от тези каузи, засягат и другите свързани каузи. Например, дори няколко да не го е конкретно грижа за правата на транс хората, например. Факта, че в последно време се прокараха закони, които защитават не нас и поставят рамки, които изключват нас, засягат всички. Когато съдилищата установиха, че спрямо тълкованието на българската конституция, съществуването на определени хора е против религиозния морал или нещо такова, това създава рамка, в която същото тълкование и същия ред на мисли може да се ползва да застрашава и други хора. Паралелно с заплахата за правата на транс хората има други подобни заплахи, като примерно потенциална забрана за аборт, както виждаме в други държави, че се случва. Забрани за телесна автономия на различни групи хора. Когато вече има прецедент за това да има решение с законодателна сила, което да се основава на религиозни принципи, това създава прецедент за същото нещо да се използва и срещу други хора. Трябва да се борим всички заедно, защото всички заслужаваме достоинство. Защото всички заслужаваме да бъдем граждани на една държава и на едно общество, където можем да се чувстваме себе си, можем да се чувстваме щастливи и да знаем, че държавата не е против нас. За съжаление, ситуацията в момента не е такава и силно се надявам да можем всички да проявим взаимна солидарност, за да може да подобрим тази ситуация. Благодаря.
говоря примерите. Здравейте! На първо място благодаря. На първо място искаме да благодарим за предоставената възможност да говорим тук. Както в борбата против насилието над жени, за която всички тук дружно сме се събрали, така нека застанем и за човешката борба на палестинския народ, който в момента се бори с продължаващата окупация и съвременен жесток геноцид. Някои от вас може би ще се запитат как тези две теми имат общо. Нека ви разкажем. Сърцето на Ивана Газа, където ехото конфликта отеква във всяка улица и алея. Палестинските жени се оказват епицентъра на мъчителна история, разстрадание и насилие. Докато вниманието на света се отклонява, неразказаните истории на тези изключително силни жени рисуват смущаваща картина на общност, която се бори с суровата реалност на потисничеството и бруталността. Насилието срещу палестинските жени в Газа се разгръща на множество фронтове, оставяйки белези, които са по-дълбоки от физическите рани. Условията за живот стават все по-малко с всеки изминал час. Не ден или седмица, час. Основните нужди като храна, вода и медицински консумативи се превръщат в лукс. От над 15 000 убити в ивицата Газа, 4 000 са жени, 6 000 са деца. Ако съдбата ги помили да оживеят, те са изправени пред не по-малки мъчения. По 7 жени на всеки 2 часа биват убивани в следствие на израелските атаки в ивицата Газа, по информация на изпълнителния директор на ООН. Жените и момичетата не само в Газа, но и в западният бряг обикновено са изложени на повишен риск от сексуално насилие по време на въоръжен натиск. Преживелите сексуално насилие се нуждаят от незабавна психосоциална подкрепа, включително медицинска помощ. Те се нуждаят от лечение за наранявания и полово предавани болести и достъп до медицински консумативи, контрацепция и лечение. Над 7000 жени в Газа са родили от 7 октомври насам, без възможност за следродилна грижа, вода, храна и подходящи санитарни условия. Около 50 000 бременни жени в Газа, 5500 от които се очаква да родят в следващите 30 дни, което надвишава 180 жени на ден. Принудени да раждат в нечовешки, унизителни и опасни условия. Тъй като горивото, лекарствата, водата и болничните запаси бързо намаляват или се изчерпват, бременните жени се изправят пред вероятността да родят без анестезия, санитарни предпазни мерки или, ако е необходимо, хирургическа интервенция. Изчислено е, че най-малко 15% от тези раждания имат усложнения, изискващи основни или цялостни акушерски грижи. Съобщава се, че няколко жени са починали преди или по време на раждане. Липсата на чиста вода е криза за майките, които се опитват да нахранят своите бебета. Достъпът до вода и безопасни санитарни съоръжения също е от съществено значение за жените и момичетата, които поддържат своята менструална хигиена. Според фонда на ООН на населението, те са над 690 000. Когато тези нужди не са задоволени, това води до сериозни инфекции. Всичко това крие допълнителни рискове за здравето и живота на жените и момичетата. Тяхното страдание е и наше. 117-те атаки срещу здравната инфраструктура на Газа от 7 октомври насам довеждат до затваряне на 64% от центровете за първична здравна помощ и над половината от болниците спират да функционират. Докато Газа се бори да лекува хиляди хора, ранени от израелските нападения, тези нужди вероятно ще останат до голяма степен незадоволени, поради неналичието и забраната за внос на хуманитарна помощ. 300 палестински жени и деца задържани от началото на текущата агресия. Преди 7 октомври още стотици жени и деца биват държани в израелските затвори без провинение.
малтретирани и измъчвани. Вчера, на 24 ноември, някои от тях бяха освободени като част от 4-дневната пауза на огъня. Жените в Газа ми казаха, че се молят за мир, но ако мирът не дойде, те се молят за бърза смърт в съня си, заедно с децата си в ръце. Трябва да ни е срам, че която и да е майка, където и да е, има такава молитва. Нека не само днес заставаме с борбата срещу насилието и несправедливостта към жени. Нека не само днес се борим срещу насилието и несправедливостта в Палестина, която живее в окупация от 75 години. Нека всеки ден да се борим света да бъде по-добро място за жените, децата, мъжете, за всички нас. Нито една повече. Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Искахме да споделим с вас едно писмо, което получихме от женския затвор в Сливен, който, знаете, това е единственият затвор за жени в страната ни. И това писмо беше отправено до Българския фонд за жените във връзка с една кампания, която самите управници в затвора бяха поели самоинициативно да събират пари от самите затворнички за жените, преживели в Сирия. И самата жена е написала това писмо, за да ни каже какво мисли по въпроса. И мисля, че нейната история е изключително важна, защото често говорим за жертвите на насилие по един много едноизмерен начин. Техните истории са доста по-комплексни. Тя, между другото, се съгласи да стане с името си за това писмо, да бъде прочетено. Здравейте! Пише ли Мариела, родена от град София? В момента изтърпява наказание лишаване от свобода в женския затвор град Сливен. Обвинението ми бе по член 115 във връзка с член 18, което казано на прост български език е опит за предумишлено убийство. Недовършено поради независещи от извършителя причини. Истината обаче е съвсем друга. Живеех с мъж на семейни начала, който имаше навика, когато се напие, да ми посяга. Връщах се при него няколко пъти, защото нямаше къде да отида. Една вечер се опита да ме удуши. В работията ми е допаднал нож в ръката и съм го нанушвала няколко пъти. Когато ме остави и видях какво съм направила, му извиках помощ. Същият е жив, защото не съм искала да умирам. Но той не се освени да подаде жалба срещу мен. И на базата на лъжливите му показания да получа 5 години лишаване от свобода. Съдът прие смягчаващите вина от обстоятелства на насилника, остана ненаказан и в момента най-вероятно обучава живота на друга жена. Жалко. Не планирах това писмо да е дълго, но реших да ви разкажа част от историята си накратко. Съветвам ви да го прочетете внимателно и се надявам да не ме разберете погрешно. Израснах без майка, защото е избягала от баща ми, който, меко казано, беше садист.
Скоро след това майка ми е починала, така че нямам възможността да се запозная с нея. Отгледаме майката на баща ми, баба ми, която наравно с мен понасяше издевателствата на сина си. Баба ми почина, когато бях на 13 години. На 14 годишна възраст, след жесток побой, нанесен ми от баща ми, избягах от нас и повече не се върна. Останах сама и на улицата. Избрах да работя вместо да уча. Действието се развива 1994 година. Предполагам, знаете, че тогава бяха смутни времена. Как съм оцеляла, не е важно. Силно съм католичен и това много ми помага в така наречения живот. Зарекох се, че няма да позволя никога повече някой да ме посяга, но се случи пак. Никой не показа баща ми, никой не наказа баща ми, никой не наказа и мъжа, с когото живее. Поводът за това писмо обаче е друг. Гледам листовките ви, разпръснати и целия затвор, моите за дарения. Мотото ви е нито една повече. Това обаче няма да се получи с пари, а с закони. Докато насилниците се разхождат ненаказани, положението няма да се подобри. Тук 95% от жените са жертви не само на домашно насилие, а и на несправедливостта на правосъдната система, в която няма опцията самозащита. 40% от лишените от свобода жени са избавили света от насилника до себе си, но това се счита за престъпление. Защо? Знам, че звуча адски радикално, но ни разберете и нас. Не стига, че сме живели години наред в затвор, постоянно физическо насилие, а когато събереш смелост да се защитиш, ни изпращат после в затвор с постоянно физическо насилие. Най-лошото е, че никой не работи с нас. Репресират ни и очакват да станем по-добри. Ха-ха-ха, ситуацията не е смешна, а плачевна. Чудя се как решихте да събирате дарения точно от нас. Жените, лишени от права, свобода, бъдеще и така нататък. Не мислите ли, че сме доста много непродани, смачкани, захвърлени в другата част на България, почти без връзка с децата си и отхвърлени от обществото? Държавата ни без работа, държат ни без работа, налагат ни се пълни запори, дори на парите, пращани ни от близките, за да се платят разходите по делата. 50% от жените тук не могат да си купят шампан, четка и паста за зъби, сапун и така нататък. В условията, в които живеем и отношението срещу нас няма да пиша. Бих искал да питам, на нас кой ще ни помогне? Това писмо визирах себе си. Но има жени с подобни съдби. Аз цял живот съм работила съвестно и честно. Дълго време бях полезна за обществото, но не и то за мен. За да спра един боклук, който искаше да отнеме живота ми, а най-вероятно и този на 13-годишната ми дъщеря, аз се превърнах в боклук. Очите на обществото. Години след като избягах от баща си, той подаде всичките ми имоти и с едничката идея да не ми остави нищо. Нямам дом. Когато излезна от затвора след 1 година и 3 месеца, трябва да започна всичко, само единствено с силата на волята си и ръцете си от начало. Без пари, без роднини и с дете на 10 години, на 19 години. За мен кой ще ми помогне? Никой. С професия съм майстор-баничар и то много добре ще ме вземат във всяка една фирма. Работа има навсякъде на желанието. Желанието да продължа напред, къде ще го намеря. Изпуснах най-важните години от развитието на дъщеря ми, 14-19 години. Години, в които трябваше аз да съм до нея, а не баща и познатите ми, които останаха да я наглеждат. За повечето жени тук, миналото, настоящето и бъдещето са 100% черни.
Това е нюанса. Благодаря за вниманието, което отделихте на писмото ми. Накрая искам да се извиня, ако на някой съм изтория Украйна, но всичко, което написах по-горе е самата истина. Помислете върху написаното от мен и ще установите, че съм права. Вярвайте ми, тук не ни поправят, а точно обратното. Жените излизат смачкани и удълбени. Помислете как да създадете справедливи закони срещу домашното насилие, а не как да спасявате вече отчуканите жени. Трябва да се мисли перспективно. Благодарим ви, че сте тук. Няма да спрем да настояваме за изпълнение на всички наши искания. Няма да търпим и няма да мълчим. Жени, живот, свобода. Нито една повече. Последвайте ни във Фейсбук, в Инстаграм. Ние сме феминистки мобилизации, всеки може да ни пише, за да разберете как да се включите в колектива. Сега ще започнем нашето шествие, като ще ви помолим да ни дадете няколко минути за логистика и да последвате маршрута на банера "Нито една повече". Благодарим ви!